тази игра трябва да бъде подобна на Poppy Playtime. Дали обаче е така, сега ще разберем. Garden of Banban. Има и втора част играта. Интересни чудовища виждам. Приличат ми на такива от таласа ми ЕООД. Както и да е, да започваме. И само две думи преди да продължим с играта. Вече станаха три, защото си прехапах езика. Следващият епизод на The Forest ще бъде качен в петък, тъй като предният ми на 5000 лайка, а пък новият на Doors ще бъде в понеделник. Така че може да си запишете, за да не си мислите, че съм ги забравил. А вие ако желаете още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем и на тази 5000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Хваме тук. О, някакъв родител си гера за изгубеното дете. Окей. Превъртаме часовникът напред. О, видяхте ли го той? Ей, точно на него ли трябваше да се спра? Мане, ама той управлението е горе-долу сходно с това на Poppy Playtime. Въй мога да блъсна костчето. Само че няма звук, докато го блъскам. Малко са отбили номер. Мога да интерактвам с неща. Имаме касети. Добре. А, разкарай се, столче. Не мога да го разкарам. Къде трябва да пусна тази касета? Оу. Джъмбо Джош е казал да ядем плодове и зеленчуци, за да станем по-силни като него. Хе-хе, тос пък. С какъв се взе ти, бе? Този... Така дълъг коридор не ми харесва. Това май го отворих. О, да! Я да видя първо насам какво има. Аха, столова. Стингър Флин. Това като гледаме Медуза. И той е казал, че имайки повече ръце, му помага да помага на повече хора. Ама ти сигурно си гаден убиец. Ха, мизерник такъв. Я, дром. И... А какво е? Оу, трябват му батерии. И ще мога да отворя това нещо. Намерихме бележка. Скъпа мамо, крия се в стая, но трябва да се бия с чудовище. Моля? Чудовището е някаква кокошка и той трябва да спаси Клери. Коя е Клери? Ха, бей, това момче нещо е на марсианци. Трябва да намеря от някъде батерии. Защо ли си мисля, че ще стане много лошо след малко за мен? Батериите... Аха! Изведнъж се появи тука. Ето я и другата. Не са го направили изобщо трудно за намиране. Би трябвало вече този бутон да работи. Нека дойдем на са... Ач! Оля! Не разбирам. Защо ми е да го управлявам това чудо, ако не е тайна? Трябва да натисна бутона с него. Давай! Отивай! А, удари се в тавана. Боц! Айде, моето патенце! А така! О, има още един бутон, чакайте малко. Тръгвай натам. Това е направено доста интересно и готино. Но малко е трудно за схващане в началото. Това е кокошката май. Задъра. С Богом. Това е някакво стъкло. Боже. Доста са отбили номера. Не, не, това няма да го натискам все още. А, доста врати напред. Значи, за някои неща са отбили номера, но пък няма да бъде толкова кратко. Тези мога да си ги блъскам. Добре, това ми хареса. Да видим, the end is here. Краят е тук. Чакай малко, бе. Това не трябваше да го натискам. Я да видя насам какво има. Всъщност да. Ще ми трябва господин дрона отново.
Ела насам. Давай. Моля ти се само, заобиколи това нещо. Не се удрей! Щупих стъклото! Това е ъгъла за лоши деца. А, моля? Аре де! Щупи го! А, може би трябва да щупя това? Давай! Щупи то и стъкло! Или трябва да го задам насам. И сега ще го щупи. Добре. Нямам достъп до това все още. Това никак не ми харесва. Той го видях да се движи там. Ето я кокошката гадна. Маняк ела тука веднага. Убий тази кокошка! Добре, да видим насам какво има. Може да има някакъв скрит предмет. По това моля се пусна. Защо? Жалко. Видях, че има бутон, който, разбира се, дронът може да натисне, предполагам. Мале, как се засили? Моля? Как така не? Тия бутони са прецакани. Добре, ще се доближа аз до тази кокошка, дано не ме изяде. Аха! Трябва да намеря 6 яйца, за да го нахраня той. Време е да търсим. Ето го едното. Къде ли са сложили останалите? Ще играем на криеница с яйца. Хубава работа. Ай! Това тука синьо, бе. Можех да не го забележа никога. Бележка. Трябва да отлепим бавно. Как става отлепянето? Нямам никаква представа. Ето къде се крие още едно яйце. Обаче ни остават още цели 3. Дали има шанс да са в другата стая? Чакайте да ги дам тези на тази кокошка и... Оп, едно. Мали, как гълта. Гълтай, гълтай. Айде. Готово. Дал съм 3. Още трички. Оф, той е било точно до нея. Едното. Бах ти, слепя съм. Ето го и другото. И само още едно ни остана. Къде обаче? Тук натиснах нещо. Какво беше това? Скрит бутон. Интересно. Аха! С него отворихме този бутон. Давай, давай, давай. Отивай. Сериозно ли? Ох, този дрон е от AliExpress. Моля ти се, оцели го. Давай сега оттам. Що му толкова близо не можеш, поне отдалеч. Готово, натиснахме го. И какво се отвори? Не мога да го намеря това едно яйце. Той е на земята! Всъщност пуснало се по това. Разбирам, готови сме. Нахранихме пилето. Гелтай. Гелтай. И за последен път. Готово. Доволно ли си? Къде ми е наградата? Ехо! От устата изплю го. Карта жълта. Добре, това е за там. Айде. Боц, бутонът е отворен. Пращаме дрончето да го цъкне. Какво направи? В какво се блъсна? Аз ви казвам, този дрон е бавно развиващ. Потегля! Бъц! И се отвори тази малка вратичка, в която има чукче и бележка. Ау! А с този чук какво мога да направя? Може би да щупим на пилето главата! Я да пробваме. Не, базикам се. За тия дъски е. Готово.
Махнах ги. По-добре да беше кози крака, не чукам, а окей. А, моля? Това басейн ли трябва да е? Да, знам, че мога да скачам. Благодаря. Смехът е най-добрата медицина. Съгласен. Само, че не... Аха! Тук има нещо. Давайте, давайте. Нямам търпение да се повозя на той. Само да не се пребия. Раз, два... Аре бе, готово, качих се. Потегляме ли? Май първо трябва да цъкна бутона. О, да, тръгнахме! Мале, защо долу е пълен мрак? Отпечатъци от кръв по стената? Това не ми харесва. Това не ми харесва. А там са всичките чудовища на стената нарисувани. Добре. Дойдох до тук. И сега какво правим? Какъв беше цветът ми? Моля! Какъв цвят бе, маняк? Аха, лилав, готово! Леле! Кокошката е лилава, а на останалите? Оле, сега трябва да им позна на всичките цветовете. Това ще бъде много досадно. Така. Мама мия, еми връщаме се. Това ще отнеме малко време. Така, тук е само гадната кокошка. Той с рогата е червено. Той с зъбите е синьо. Аха, ето ги всичките. Значи... Едното с по-голямото с рогата е червено, сиво. Това с многото зъби зелено. И медузата оранжева. Айде, мисля, че ги запомних. Тук моля да читна, мога. Добре. Ти беше... А ти беше червен, защо те пипнах? Оле, майко. Така. Червено. Сиво. Айде, де. Така. Сиво. Зелено. Ето го зеленото. Така. Ти беше оранжево. Така. И ти беше синьо. Или... готово, направих го! Айде, first try! Така. Взехме това. Сега. Защо кокошката идва към мене? Защо кокошката идва към мене? И си върти главата. Чакайте малко. Този бутон мога ли да го натисна? Идва към мене! Идва към мене! Натисни бързо! Не! Ач! Гори ме! Кокошката ме гори! Отвори се! Какво стана с играта, бе? Какво стана с играта? Умрях. Твоята семка! Така, моля ти се. Моля ти се този път. Чакай, патка мръсна, такава. Взех ли това? Взех го. Арде! Добре. Надпреварата започва! Гъс! Мръста гъс! Ей, това там забрах да натисна преди малко. Убих го! Убих гадното пиле! Изсъхнал... Звер такъв. Така. Сега.
Предполагам съм на тук. Не? Моля? Аха, насам. Така. Сезам! Отвори се! Тук има някакъв бутон, който обаче не мога да натисна. Трябва ми карта. Това не работи, моля. Аха, ай тук долу имам бутонче. Имаме... Boarding Pass за самолет на Утъм Адам. От Монтереал до Мадрид. B13. С време за излитане 3:23 през нощта. Супер. През 2016 година. Хе, върнали сме се в миналото. И сега трябва да се чекираме. Къде обаче? Тук моля да се чекирам. Не, не знам. Чайте. Натискаме това първо. Аре, така. Политато и дронче. И боц. Готово, чекираме. И... А, въй, какво стара маняк? Това що пропадна? Защо? Моля ти се само, не ми казвай, че ще излезе пилето от тука, че... какво за бога е това? За това ли ми беше boarding паса? За този самолет? Интересно, добре. И сега? Какво трябва да направя? Ехо! Ехо! Я, това мога да го натисна, готово! Затваря се. Да почешаме носа за късмет и слизаме надолу. Айде! Салам алейкум! В мрака! Е, тук сега ако не ме изнасилят, вече не знам. А някой ми се оригва, супер! Много гладно чудовище! Атака! Атака! Ей, сега си брал лайката! Леле, майко, ето го! Това е зеленото, той голямо! Лили! Лили! Май ми щупи врата! Какво се случва в тази игра? Аз си мислех, че побито е страшна! Ехо! Благодаря за играта! Да! Това беше от първата част. Имаме и втора част на играта, така че ако желаете да я играем, знаете си работата. Отивате и трошите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, задължително да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!